Това са бъдещите първокласници на втора гимназия в Търговище. Те за първи път прекрачват прага на класната стая. Поначалото малко се срамувах, но после осъзнах, че няма нищо страшно. Като ученик ще се чувствам много по-голяма, ще мога да чета, да пиша. Преди да бие първият училищен звънец, първокласниците вече имат часове почти като истинските, за да свикнат с новите правила. Занятията обаче са комбинирани и с разходка из училищната сграда. С първокласник е хубаво нещо. Учим се да смятаме и да четем. Очаквам да намеря много приятели и да се играем заедно. Въпреки че часовете в академията не са задължителни, 80% от родителите предпочитат децата им да влязат по-рано в училище. Предполагам, че е много хубаво да свикне и да опознае съучениците си, с които ще бъде занапред, да види обстановката, в която ще изкарва бъдещите 4 години. Тези първи училищни дни в Академията за първолаци са важни с това децата по-лесно да се адаптират към училищната среда, да се запознаят с учителя, да бъде по-безболезнено на първият учебен ден. Според педагозите, така децата няма да се стресират при прехода от детска градина в училище и на първият учебен ден няма да има сълзи. Ще ви чакам на 15 септември да носите раничките си и най-хубавите усмивки. Нали? За BTV новините от Търговище, Нина Николова.